Здравейте, днес ще ви покажа един турнир Classic Challenge на Clash Royale. Classic Challenge. Първо ми трябва Clash Royale. Този за 10 диаманта. Entry fee. Почваме. Не ми се дадете, ако загуба първите мачове. Добре. И така, започваме да се бием. Да. И така, ето вижте ми дека. В коментарите долу това ми е дека, долу в коментарите може да напишете какви декове. Какви декове други. Защо да не правим рандом дек? Няма такива. Има. Не. Добре, някой друг ще го избира и ти играеш. Не. Ами? Сега ще включи интернета. Има едно такова не приложение. Сайт. Да. Не, ние ще го направим така. Ти ми правиш дек на мен, аз на теб. Да. Ама Искаш ли? аз нямам 8 лево. Ама не бе, аз ти говоря. На мен ти ще ми правиш. Не. Няма да ми правиш дек. Добре, айде. Играй сам, айде. С този дек. Долу в коментарите може да напишете дали става или с този дек. Или с този дек, защото до него стигнах почти до 8 арена. Ето тук. 2026. Но сега ще пробвам с този. Почваме. Дамян. Тя може да е българин. Дали да пусна ли барберани? Голем. Не е проблем за моя. Взехме кулата почти. Сега. Наблюдавайте внимателно стратегията ми. Как се подхожда. На бързак. Не е проблем. Ши. Даме господа, взехме кулата, както виждате. Това е голям проблем. Може да изгубя първия матч, но втори ще го спечеля. 100%. Мале, пусна реч, господи. Айде! Елит барберани, патака! Езде. Не! Не! Не, господи! Дали го пусна? Да гръмне си. Дета. Всичко гърми. Не забравяйте да... Не забравяйте да харесате това видео и да се абонирате към моя канал. Няма еликсир. Ще ми взех кулата. Айде! Гледай се. Така става. Да заяжда с по-големи. Макар че не знам на колко си. Но това е друг въпрос. Езвай. Това е армия напред. Няма се измъкнеш. Без да ти взема кулата, бе, тъпа. Няма се измъкнеш, бе. Разбрали ме? Няма се измъкнеш. Аз ще му взема и другата кула. И ето взехме и двете кули. Ще трябва да задържи 15 секунди. Е така. Видя ли? Ето ми взе кулата обаче. Това е тъп.
Ама ли на мен, нарам се. Ама ти дисконекти към твоя. Къде го няма? Ти нямаш елексира за този дек. Нали? Така защита почваме. Почваме, чакаме скелета на Армая. Армая Джан. Мамо! Мамо, ти си хубава. Не лъжа. Искам да му гръмна капишона. И аз да гръмни всичко. Ей, този ме би, дами и господа. Мъже и жени, деца и как всички. Извинявам се много. Реди? А? Кога го изяда, бе? Добре. Има ли? А може ли да ти ги префърли към фокус? Или не ги префърля? Префърля ли? Май да. Не бе, абе то беше някакво, ама... Вената, знаеш ли вената? Той нали направи едно такова. Добре. Дами и господа, сега ще се бия за Crown Chest. Една битка. Може би. Да. Значи, ето това ми искат. Ако може Ти имаш ли всичко? Да. Knight, Spear Goblins, Arrows, Musketeer, Prince, Goblin Hood, Mini Pack, Barbarian. Трябва да има зап. Ти нямаш зап. Ама, нали имаш? Бия се Окей, ето с моя велик това ми дек. искат. Тези ми искат. Това са 7. Това са 7 карти. Дек са 8. Good luck, thanks. Good luck и на тебе. Много ти здраве. Прецака се. Глеза. Не, гръмна ми всичко. Останаха 2 скелета. Това беше току-що. Шитинко. Аз ги имам. Трябва да си избереш аренка. Аренка, батка, бренка, дренка. Не! Що го пуснах там за бога, богинева, богишка, богнова. За богинева, богишка. Поне една бомба метна. Да хапнем колавец. Ето той не е хубав. Мамо! Уха! Той да ме биете. Добре. Или за всеки случай? Не трябваше. Не сетих. Поне да му отиде бомбата. И аз бе. Не ми се хвили. Стана доста дълъг клип, не го очаквах. 10 минути. Да. Екстра дека, бе. Екстра времето. Тук трябва да е даже повече. Да му гръмна бомбата. Не! Те ще пусне Wizard, нали? Сигурен съм. Сега ако не пусне Wizard, аз съм тролей. Взех му кулата. Добре.
Май се отказа. Почти. Щом го бия по този начин. Трябва да му взема 2 коли или 3. Проклетници. Трябва да го взема 9 секунди. 9 секунди. Лефна. Не, виж колко много. Добре, още една битка съм трябва за Крон честа. 32 купи! Супер чест на 32 купи! Господи, как може? Господи! Чакай скриншот. Аз ще го кача във Facebook, групата на Clash Royale България. Как може? 32 купи силвър чест! Направо турнамента, бе. Ама трябва. Не мога. Не искам. Що? Защото искам да си отворя тъпи Крон чест и да дигна купи. Пускам си този за 32 купи да ми дадат. Да знаете защо имам толкова много диаманти. Да си купа на оферта, днес си купих тази оферта. И да си купа, като ми се падне Legendary Chest на 7 арена. Затова не трябва да изпадам. И така, бием се! Това ли? Това ли? Ето го. Това ли? Не. Good luck на тебе, Тенс. Good luck на тебе. GG. GG. Арчърки, така ли ще си играем мазно? Арчърки. Не ме ги убих. О, е. Мами. Ти си мъж. Ето. Кое? Нямаш половината. Без пекато. Just cycle chest, мама. Гледай какъв късмет имам. Какъв лош късмет имам. Вчера за малко да се потрошим, защото беше петък 13. Така. Да, тук нямаш почти, нямаш Wizard, Fire Spirit, нямаш Ice Spirit, нямаш Inferno, имаш само 3 карти. Мамо! Мами! Красива си. Чугун. Шумпа, да, мисля. Добре. А? Не! Бле! Защо? Тази толкова жесток. Вижте, пуснал е Poison на водата. Пуснал Poison. Ох, сега ще пусне хък. И пак арчърки. Не! Защо? Да, бе, сега съм подготвен. Не тръгвай. Не тръгвай към москитора. Добре, взехме доста дамейдж. Даже му убихме москитора. Това е... Уите? Не, няма го отваря. Не мога, бе, няма ти дам да гледаш декове и такива. Генерали. Защо завършваме? Знаеш ли това? Защо не завършваме? Според тебе? Трябва да атакувам. И той ще атакува и ще ме бие в последния секундомомент. Гад! Добре, лайк. Такова, какво беше? Едно! Имам стрели, дами и господа. Ха-ха-ха, лол. Имам стрели. На едно беше стена. Значи, колко ми взима? 56, мисля, че. Да, брат, аз да не съм някакъв извънземен тук. Филм карти ми пуска. Аре, обърнете се, сега да ви гръмне бомбата. Не, стрели. Мам. 13 минути. Клип екстра. Трябва да задържа поне. Шутинг! Баща ти гледа ли в канала?
Той сигурно не знае какво е YouTube. Не, не. Да, клипове, примерно, песни. Трябва да задържа проклетите 10 секунди. Просто спане. Без да ми пука за какво става въпрос. Равни. Поне отварям крончест. Good game. Thanks. То клип стана бая дълго. Изкарах да го конфузно. Ако трудно се качва в YouTube, ама. Добре, отваряме кранчест. А сега ако ми спадне легендарка точно пред вас, моли се на Господ Бог К. Няма да е. Няма да е епик. Може да е епик, ама... Да, епик. Няма да апгрейдвам нищо, защото в дека няма нищо за апгрейдване. Сега се пробвам всички епици да са ми на 3 левел. Всички епици да са ми на 3 левел. И всички комуни да са ми на 7, а тези да са ми на 5. А по-скоро на 4 да са ми реарите. Обаче има много яко, защото на 5 левел ми е с 46 от 50. Не знам откъде се паднаха. Най-вероятно от офертата, която си купих, паднаха ми със сигурност 200 такива. Как се удари? И най-странното е, вижте ми Fire Spirit-ите. Почти на 9-то ниво. Добре, игра последна. О, имам още един крончест! Какво е това? Ах, това какво? Какво теглиш? Радно. Добре. Игра последна битка и спираме. Защото трудно ми закачи в YouTube видеото, както гледате. 7 лево. Готов. Не, ма ти си цакандо мио. Цакандо мио, мамису. Ау, година! Сега ще ми бие полите да ме бие. Така. Принцес! Кики Бартенс. Айде, аз му взех култа, но той взе моите. Страники. Защо животът е толкова жесток? Господи! Господи, той ще ме бия! То най-вероятно ще ме би! Моли се! Гледай колко малко до мен ще ми остане. Гледай. Остави 3, сега ще ми пусне най-вероятно фарбол и стрели. Както обикновено ми пускат всички гадняри. Обаче, аз почвам защита, не човеш. Ах, гадино! Гад. Talking to be nothing, dance. Аки, що не ме би с стрелите, които пусна? Ти половината дек. Давай. Ето всичко е спека, почти. Всичко е спека. Шунка! За Велик ден. Айде, забим. Аз нямаме. Това за коя е? Четвърта. И има трета мускитарка. Добре, през 2019 ще съм най-добрия в света, сигурно. Шегувам се. През 2019 не знам и аз какъв ще съм. Но това с купите ме изненада адски. Добре, това беше от нас. От мен. Darkstorm и Стефан. Да знаете, ще има още клипове, както да хакваме игри. Примерно Head Soccer. Добре, както да хакваме игри, ще ви покажем как да хаквате. И това беше от мен. И по-скоро от нас.